we start nervous with good intensity and Започнахме нервно мача, но с добра динамика. Искахме да спечелим, защото знаехме, че може да го направим срещу този тим на Лудогорец. Но когато много силно искаш нещо, понякога правиш леки грешки. Вместо да организираме атака, ние им подарявахме топката и трябваше да се защитаваме. Хареса ми как играхме през второто полувреме. Владеехме повече топката и имахме по-чисти положения, както от игра, така и от статични положения. И за съжаление вкарахме 3 гола днес, но 2 от тях в грешната врата. Но понякога така става в футбола, трябва и късмет. Но ние няма да се откажем и ще продължим да работим здраво. Имаме още 2 мача, в които целта е 6 точки. Just keep working, keep working. 2 game more, 6 points more. Казахте, че ви остават 2 мача. Какво очаквате от тях? My job to prepare team to be motivate individual and collective and to keep. Моята работа е да подготвя футболистите, да ги мотивирам и да продължим с нашия стил на игра. Работим нормално и анализираме всичко. Сега 2 седмици няма да играем мачове, което не е добре за нас, но никой не ни пита. Федерацията просто взима решение и това е. В момента ние сме на третото място. Може би някой иска друг отбор да го заеме, но ние играем честно от самото начало. Работим само за израстването на отбора и не ни интересува нищо друго. Мисля, че това е правилният начин, ако искаме българския футбол да израства. Изглежда сте малко афектиран от съдийството в този матч. Вижте, той не влияеше директно на играта, но в определени ситуации отсъжденията отиваха само за Лудогорец. Искахме да провери ситуацията с Брахим и Звар, но не последва нищо. И всички спорни ситуации бяха в полза на гостите. Да, реферите правят грешки, нямам проблем с това, но да се случва във всеки матч. Вижте, ние получаваме жълти картони в първите 5 минути на всеки двубой. Вече играем в защита без да имаме контакт с противника, иначе рискуваме да получим картон. Наистина не знам защо се получава това. Може би има друг фаворит, но това не ме интересува. Искам само най-доброто за Ботев Пловдив и българския футбол, защото тези хора заслужават това.